Аз съм вече при в това къче с коафьора Любен Николов. Любо, добре дошъл. Коафьорът на първата дама Десислава Радева. Не мога да не те разпитам малко за работата ти с нея, но и за едно събитие ще ми разкажеш, което е под нейния патронаж. Ще направим една коса много бързо, супер екстравагантна. Абсолютно. Да започнем първо от работата си с госпожа Десислава Радева. Кажи ми как стана. Познавате ли се отдавна? Какви са впечатленията ти от нея? Това стана точно самото начало, когато ги избраха, когато избраха Румен Радев. И веднага след това вече започнахме работата с нея по преобразяването и така как вече година да, и половина горе-долу. Как стана? Да, запознаха нещо. Ни, казаха ми дали искам да я правя. Аз как с голямо удоволствие и съответно започнахме. Как идва в салона? Ще издадеш ли някоя тайна с охрана ли? Разбира как се чувстват другите клиенти? Притесняват ли се? Не, разбира се, че идва с охрана, но интересното е, че тя, когато аз и на друго място, аз съм казал, че тя, когато идва, тя е много естествена, поздравява абсолютно всичките, дружелюбна е. Тя хора такава изглежда и когато да, сме виждали ведра. Да, и който желая съответно е заговаря, тя винаги е така приветлива, съответно изобщо не е такава натоварваща обстановката или някой да се притеснява, както други клиенти имаме, които така стават по-тега в обстановката. Да. В случай напротив е много приятна и въобще не се усеща. А ти? То, как се чувстваш в работата си? Не е претенциозна ли? Изисква ли някакви специални неща? Остава ли те ти да предложиш нещо или си има точна идея какво иска да направиш? Ами, тя всъщност е страхотна, мога да кажа, защото тя, да, има претенции, но винаги се доверява на нас като екип, защото тя не ползва само услугата на фризьор, ами на всичко в салона. И съответно винаги ни се доверява. Съобразяваме се съответно с всичко, което в зависимост от повода, който има, се съобразяваме, но като цяло ни се доверява. Ох, ти трябва много да се интересуваш и от сега протокола, къде, какво можеш да си позволиш, къде да не прекалиш. Струва ми се, ти ще кажеш дали е така, от началото на заемането на поста президент на Румен Радев, тя като че ли имаше малко по-различна коса, сега има някаква промяна в косата, в цвета остави, иначе тя и има, в самата прическа. Тя има промяна, защото тя беше, когато ти иде за първи път при мен, тя беше на много дълбоки етажи, с много къс бритон. Аз спомням, че бритона, може би го пускахме почти една година. Опускахме бритона. Съответно червена коса. Сега, както виждаме, тя е вече руса. Почти. Почти руса, но така мога да кажа, трудно ли беше това? Защото когато човек е свикнал с една коса и дълго време се е гледал, стая да му предложиш и да приеме, особено пък вече на позицията, в която е тя. Тя го прие страхотно и според мен е, даже тя самата сега в момента иска да бъде и по-светла, и по-светла. Да. Така че много скоро тук ще бъде. По-меко излъчване сякаш има с този по-светъл цвят. Абсолютно, по-свежа излежда. Да. Иначе ни е красива първата дама. Страхотна. Не можем да не се радваме на този факт. Вие правите всичко, постригване, сешоари, поддържане въобще на косата. Изцяло. Понякога искали, аз не знам, но има ли нещо, което потиска в себе си, защото не може да го изяви на тая позиция, която е? Искали ли се понякога нещо по-екстравагантно? Да, разбира се. По-ексцентрично. Все пак тя обича малко по-екстравагантните неща и даже няколко пъти сме се шегували. Ех, сега как ще искам един хубав червен цвят. Да. Но казваме, че червеният цвят остава назад във времето. Да, и така. Добре, може би по време на някакви почивки можеш все пак да си позволиш нещо да и направиш по-штуро. Абсолютно. Сега ще направим такова нещо и то май доста бързо ще направиш някаква промяна, ексцентрична. Какво ще правим? Ами, всъщност аз ще направя нещо доста приятно. Нещо, което може да се носи на парти, на клуб или, примерно, на някакво по-такъв... Ти ще съдействаш, предполагам. На някакъв такъв един по-приятен ивент. И съответно ще е малко по-екстравагантна, ще я направим за зрителите днеска косата. Да, добре. Това е коса горе-долу средна дължина, малко по-дълга, може би, от средна дължина, която си навил преди това. Абсолютно. Така ли? Да. Добре. Ого, ого. Ма казвай ми нещо, издавай някаква тайна, какво и как правиш. Ами... Ние ще гледаме, ама въпреки това. Куркет. Ами, сега какво да кажа?
Аз обичам екстравагантните коси. Знам. И ако не е нещо така екстравагантно, значи не съм го направил аз. Съответно, ние това сме го подбрали специално за теб, тази прическа, но винаги може да бъде без плитките, mm-hmm. да добре. Бъде само без плитки, може да бъде по-обрана косата. Плитките са допълнителна коса, която точно си така. Наплел преди това и я слагаш точно. В момента. Да. През челото ли ще минат? Yeah? Да. Тя има много екзотично... Много е красива, да, не. Много екзотично излъчване и решихме, че тя трябва да бъде точно да. Такава. Една фиваща. Ти само след малко ще ми разкажеш и събитието, което е под патронажа на първата ни дама. За събитието ще ми разкажеш, но ти правиш такива неща май почти... Значи, доста си правил, едва ли всяка година, но доста. Ние правиме всяка година. Всяка от 99-та година. Знам, че много всяка година, се замислих дали е всяка година. Даже при теб сме били далечната, не си спомням даже коя година. Да, отдавна и винаги са много екстравагантни нещата, които показваш, темите, които избираш. Какво си правил през годините като теми? Ще ми кажеш ли, че съм... Ами... Даже съм забравила и аз. Правили сме вампирско шоу, когато беше този филм Здрач. Да. И вампирските дневници си спомням, че тогава правихме Здрач. Съответно, сме правили... Си спомням, за 15 годишнята направихме един терариум с 2 тона пясък и пресъздадахме пустинята, се едно си мираж някъде си закъсал, да. Няма вода и ти се привиждат някакви хубави жени. Беше страхотно шоу, между другото. Какво сме правили още? Този филм, Широко затворени очи, да. Пресъздадахме Йоко, веднъж. Да. Аз беше страхотен филм, между другото. Я да те погледнем сега. Я ще си импровизираме съответно. Аз обичам много косата на очите да пада. Това е само да кажем, това не ви показваме сега прическа, която да си направите и да си излезете от къщи. Показваш нещо, което е по-скоро от кутюр. Абсолютно. Няма да можете да си го направите сами, но пък ще се зарадвате на този полет на фантазията, който сега показва Любо. Искаш ли, докато го правиш, да ми разкажеш пък за тази годишното шоу? Лесно ли се съгласи госпожа Радева да е под нейния патронаж? Ами, да, разбира се, много лесно. Аз така всичките ни разговори, които тя идва в салона, един от тези дни решихме, че ще направиме ревюто заедно. И съответно и така го направихме. То ще бъде 20 години, защото е малко по-специално. Да, това искам да кажа. Значи 20 годишни не имаме, откакто сме започнали като фризьори. Съответно ще го направя малко по-различно. Всяка година го правя с моя фризьорски салон, с моя екип. Но тази година реших да го направя... Като говориш, виждаме кадри от различните ти години, неща, които да, са правени. Да, ето, това правени... е от 15 години. Да. Леоников, това беше едно от така най-хубавите ревюта, които поне на мен много ми харесват. И тази година ще е различно, защото ще го отбележа само аз като фризьор и съответно с моя колега и приятел Ивайло Колев. Той ще отбележи 10 години, аз 20 години. Ще направим малко по-различни неща. Доста екстравагантно шоу. И съответно, нали... Този път има и благотворителна насоченост. Всъщност, всяка година правиме благотворителна насоченост. Почти всеки път го правиме с госпожа Зоя Пълнова, която е шеф на една от най-голямите фармацевтични компании в България. И съответно тази година отново ще го направим с нея. Да. Решили сме, има 2 центъра за сираци, които са затворени в Кюстендил и в Копривщица ли беше? Не, в Казанлък. В Казанлък, точно така, извинявам се. И съответно те са затворили тези центрове и тези сираци, които сега завършват, имат нужда от подпомагане за средства за развитие на средното им образование или висшето образование. Да. И съответно те ги местят в приемни домове.
И ние, де-факто, каузата ще ни е да им помогнем на тях за средства, примерно поне за 1-2 години напред да се развиват. Без да имат притеснението, дали имат или нямат. Да. По този повод сме решили и мястото да бъде нестандартно, да бъде съобразено спрямо студентите. И то ще бъде в надвис, ще бъде залата, сме го решили. Там не са се правили такива неща до сега. Добре, тази година и както казахме и под патронажа на Десислава Радева, кажи ми, ще поканиш ли, какви хора ще поканиш? Повече дипломати ли ще бъдат, хора от бизнеса, хора, които ще могат и си позволят да направят по-големи дарения или? Абсолютно. Ние сме известен салон с нашата бизнес клиентела и като цяло гостите, които ще бъдат поканени, съответно ще бъдат точно такива. От дипломатическите среди, от модните среди, бизнес средите, музикалните среди, за да може, както нали казахме, да може да се съберат средства на самото шоу, ще бъде обявено от водещите. Ще бъде Гери Дончева и Станимир Хасърджиев. Чудесно. Ще водят шоуто. И съответно се надяваме, че ще събереме доста пари, които да може да помогнем на тези деца. Дай Боже да се случи. Сега се замислям, че ти очевидно имаш необходимост от това шоу да го правиш цяла година, да развихриш фантазията си. Защото иначе, като клиентите ти са за повече хора на бизнеса, там няма как да направиш кой знае какво ексцентрично, екстравагантно нещо. Аз имам чувството, честно казано, че ако не правя шоута и не правя ревюта, все едно не съм аз. Все едно не съм живял просто. И винаги, дори да кажа, не искам повече да работя, не искам повече да правя ревюта, винаги идва и до момента, да. Минава малко време и отново избухва. Абсолютно. Тази година решил ли си каква ще е темата или още мислите? Темата е решена. Става на въпрос за живота след смъртта. Много и съответно, то ще е много мистично и ще е за душите, които така са, още не са преминали или на доброто, или към лошото и съответно ние ще пресъздадеме цялата тази част. Ще бъде много интересно. Накрая ще завършим с един страхотен ефект, но предпочитам да не го казвам. Е, добре, не казва ефекта. Защото ще е много красив и ще е много хубав. Какво душите, които не са преминали още? Така ли? Да. И не знаят къде ще отидат. Дали преди са да решат къде ще отидат, както се казва. Аха. Да. Битката на доброто и злото. Именно. Някакъв армагедон ще набравиш на сцената, добре? Ще се правят специални декори, ще е страхотно. Я да видим. Да видим какво направихме. Я и аз да погледна отпред. Че ние без огледал, лекичко на хора. Е, сега не виждам плитките, съвсем ги скри. Ето, сега ще ги покажем тук. Мисля, че ето тук ще ги покажем, е така. Добре. Съответно, тъй като показваме сега просто една по-ексцентрична прическа, но това винаги са и костюми, абсолютно всичко на сцената, не са само косите. Абсолютно. Ние винаги го съчетаваме с музика, с декор, с зала, с осветление, с модел, с грим, с прическа и де-факто всичко е в цялостна композиция. Не знам тая година с декора какво си измислил. За пясъците чухме, за другите неща знаем. Сега... Имайки предвид, че сме вкарали 2 тона пясък, сега не бих искал да издавам какво ще направим, но определено ще е много екстравагантно. Еми, ще го чакаме. Нека пак кажем само датата, въпреки че... Датата все още не е точно фиксирана, но ще бъде, може би, втората или третата седмица на април месец. Точно след Великден непосредствено ще бъде. Ами, Люба, аз пожелавам да стане невероятно шоу и да най-вече, заради благородната идея, да съберат много средства, които да дарите. Дай Боже. От сърце пожелавам. Ти изглежда много яко, бих казала. Погледни я и ти в камерата, дали си доволен. Аз съм. И както каза, стая външност нейната, отивай. Страхотно е. Да. Искаш ли само да станеш и отзад да погледнем косата, да се завъртиш, защото... Аз даже само исках още готина. Нещо да... принеса. Сега е много модерно. Виждам, че и ти си така. Едни аксесуари, които в момента са абсолютно задължителни. Какво, някакви игли ли за боде сега? Точно така. Това дори не е и само в, нали, да кажем, че е екстравагантно и да се слага... Ма това са, нали, си просто игли, наистина. Това са си просто игли. Губерки. Да. Да. Но това сега в момента е изключително модерно. Така ли? Да, може да попиташ и ти твоята фризьорка. Даже, нали, както виждаме, и ти имаш на косата. Страхотно. Да.
Така че дамите могат винаги това да си го сложат, независимо дали е по-екстравагантно или не. И аз сега да я погледна. Тук е с безопасната. Чудна е. Харесва ми. О, тук има и едни халки, други неща. Добре, за тях следващия път. А след ти си иска още нещо да слагам. Да, обичам да слагам. Малко, да, малко екстравагантно. Да, ето така. И така може да кажем, че примерно косата е завършена. Чудна естествено, е. Ако я попипаме още малко, ще стане, ще се видоизмени. Аз те карам бързо да я направиш. Благодаря ти, успех, желая на шоуто.